към хижа Рай и връх Ботев. Първата почивчица. Ето го върха. Скоро са го подновили. Той си беше просто от вода, си си дълхам, това сме така и не го носи. Ако срещнеш мечка. Е, на сам пътичката. Ако не искаш там да сядаш. Да се заснем. Керван. От тук ли? Един час до хижа Рай. Ремени на първа предавка. Както е долу в равното приема. Чакаме, наистина тук ще се метне там да видим това. Разкалото нищо няма по него. А, ще идва там до основата мост, няма начин. Е, то до тук сме дошли. Ама той е тост, който говориш за джипа там. Джипа ли? Джипа ето тук ги докара. Два джипа бяха. Два джипа бяха, нали? Някаква група, нали? Да, и той каза, аз от него чух, вика, качете се, вика, тука, вика, хубава гледка, вика, има, обаче прескал. Thank you.
И някой се е качал на пръскалото. Пръскалото не работи. Гради се храм Божи. Съвсем малко останало от пръскалото. Вече му кажа, че направо кръпата си. Не беше отново, но пък не беше.